Областната дирекция на МВР Благоевград съобщава, че започна провеждането на акция на полицията «Ваканция да опазим живота на децата на пътя». Ще бъдат провеждани специализирани полицейски операции, ще бъде засилено присъствието на автопатрули, които ще извършват контрол точно по отношение констатиране на тези нарушения. Униформените служители припомниха на всеки да изпълняваме всекидневно конкретни препоръки. Да използваме тротуарите, да минаваме през подлезите и надлезите, да ходим срещу колите и най-вляво по банкета, ако няма тротуар, да преминаваме и на зелено. На велосипедистите припомниха да се оглеждат и да използват ръцете си, за да показват дали ще тръгват, завиват, заобикалят или спират. Да карат колелото по тротуара, ако нямат навършени 12 години. Да карат колелото най-вдясно по пътя по посока движението, ако си навършил 12 години.